безопасните кармети на вечния ход, а децата на борда са животно да дадат служаването на хората, по време на движение, сигнал по втората сирена и гласовото указания за авария на екипажа. Уважаеми пътници, след като корабът спира, моля да останете на местата си, докато не получите разрешение за слизане от екипажа. Инструкции за безопасност при работа с спасителни жилетки на моторен кораб Морис. Уважаеми пътници, в случай на бедствие на ситуация в борда, ще чуете звук сигнал от кораба на сирена и гласови указания от капитана. Всеки пасажир трябва да спасителните жилетки се намират на долна и долна палуба на места, обозначени с съответния знак. След като вземете вашата жилетка, поставете я по гърдите си и натиснете пластмасовата кука, за да облегчите колата. Облечете спасителната жилетка през главата. Хванете свободния край на колана с лявата ръка и го подайте на дясната задка си. Закопчайте колана с двете си ръце пред гърдите. При необходимост отстъпте главата и държите здраво жилетката с две ръце пред гърдите си, за да избегнете мука. Отбейте се внимание, пожелавате да Dear passengers, welcome aboard Globus. Note to ship all Michael as municipal.